Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е вторник, 22 октомври 2019 година. 22 октомври, първият кръг на местните избори, знаете, е на 27, т.е. останаха по-малко от 5 дни до изборния ден. Днес предаването ни ще бъде малко по-необичайно от обикновеното, защото няма да протече тук вътре в студиото, макар че аз съм в студиото, а ще бъде под формата на интервюта с кандидати всъщност за общински съветници и за кметове в три български общини. Кандидати, издигнати от Националния фронт за спасение на България или пък от коалицията между НФСБ и БЗНС. И това са нашите кандидати за кмет на община Сливен, Доброслав Иванов. Ще ви го представим заедно с кратко интервю и с един от кандидатите за общински съветници, Пламена Еремиева. Кандидатът за кмет на община Ямбол, Иван Карцъков, заедно също с един от кандидатите за общински съветници, световната европейска шампионка по спортна акробатика Маргарита Молова. А за община Тунджа ще ви представим кандидата за кмет и водач на листата Христо Василев и втория в листата Мариан Дучев, пак под формата на кратки интервюта. И така, предлагам ви да видим първото интервю. Казах ви, Доброслав Иванов, кандидат за кмет и водач на листата на местната коалиция НФСБ и БЗНС за община Сливен. Видео, колеги. Господин Иванов, казват, че не сте от Сливен. Защо се кандидатирате за кмет на града? Честно казано, аз погледнах така родословното дърво на всички останали досегашни кметове, както и на някои от кандидатите за кмет на Сливен в настоящите местни избори. И съм щастлив, че не съм от село Рудник, Варненско, а не до там, община Долни Чифлик, или рода ми не произхожда от село Воденичане, Стралджанско, или да кажем село Младово, Сливенско, или да кажем село Ковачите. Там, знаете, има един батален бой с една голяма картина, която не отразява историческото събитие, което се е случило там по време на буната, организирана от Великия съветски съюз във Втората световна война. Не искам повече да изреждам, само искам да кажа на зрителите, много рядко споделям това, моята прабаба е сестра на майката на Стефан Стамболов, моя баща е от Велико Търново, от този род произхождам, великотърновски. От страна на майка ми, рода ми е едно старо преселение, което следствие на превратностите на стари исторически събития, не тези по-новите, като войните от миналия век, се изселва от Дебърско в района на Самоков, Сапарева баня и София. По-късно в квартал Коньовица те създават, когато е разрешено на македонските бежанци да строят къщи за една нощ, дядо ми създава къща и така тя се узаконява. Такава е била политиката на държавата тогава. Така че аз съм от цяла България и не виждам защо да не се кандидатирам за кмет на Сливен, град, в който живея от 1994 година, в който работя, в който са заченати двете ми дъщери, за чието културно-историческо наследство съм работил дълги години и съм припомнил историческата памет и създавал паметници от тук до Котленско чак. Не виждам защо да не го направя. Бих се кандидатирал за кмет на Охрид, обаче нямам уседналост. Казват още, че нямате никаква икономическа и технократска експертиза. Ако погледнем пак в историята на Сливен от близкото минало, ще погледнем експертизите на всички останали кметове. Не казвам, че всеки не е бил специалист в своята област. Аз смея да твърда само за себе си, че съм вече даже потънал в рутината на своята област и не приемам някои тенденции в журналистиката, които възприемат медията като някакво производство на шоу, негативна информация. Знаем, че една медия
има няколко основни функции. Тя трябва да бъде едно да информира, а второ да възпитава, което е много важно. Да не забравяме тази функция на медията. Телевизия СКАТ прави точно това от много години насам. И аз благодаря на Валери Симеонов, че все още не е изменил профила на телевизия СКАТ. И също така да дава трибуна на истината. Така че, дали аз имам експертиза, могат да кажат моите зрители и слушатели през всичките тези години от 1994 година насам. Вие добре знаете, че местните радиостанции бяха много някога. Тук съм работил поне в 4 от тях. И то когато те са били на сравнително своя пик и връх. Едната от тях се чуваше чак до Одрин. И даже един от кандидатите за кметове, който по една велика футболна случайност даже стана кмет и два пъти мандат, се беше отбавил точно там, на тази радиостанция, в която работих тогава. И трябва да ви кажа, че сегашната ми работа в телевизия СКАТ също така ме сблъска с много проблеми, които ми се налага да решавам, проблеми на хората. Защото хората се обръщат към нас едва ли не като последна инстанция, когато институциите започват да им създават пречки. Натиска върху институциите, който телевизия СКАТ оказва, чести случаи е полезен и ние много често помагаме. Понякога не можем, но това е свързано с законовите пречки, които самите хора не могат да преодолеят, тъй като закона не им позволява. Що се отнася до експертизата, мога да ви кажа, че съм станал половин адвокат покрай работата си в тези години. И сега като ходим сред населените места, аз се радвам до мен, че е втория в листата истински адвокат Веселин Кънчев от БЗНС, който честно казано почти еднакво мислени ми и съвсем се допълваме при отговорите с хората. През работата си, през годините съм проследил многократното съставяне на бюджети на общината и съм виждал как гражданите плащат пари, а те се разходват за съвсем ненужни дейности по приятелска линия. Даваха се пари през всичките тези години от годината, която беше спомената от мен, за фестивали без публика. Продължават такива, не само музикални, но и ей така просто за контакти с Европа и останалия свят. В бюджета се залагат средства за какви ли не глупости, не искам да ги изтъквам сега, защото всеки кандидат, който се разпознае сега, ще бъде обиден от това. Аз не искам да ги обиждам. Просто показвам техните недъзи. Излизат най-разнообразни проучвания и в нито едно не сте посочен сред първите от 12-те кандидати за кмета Сливен. А това е твърде нормално, да ви кажа. И ще ви кажа защо. Защото там, където има някакво, не смея да го нарека социологическо, ами някакъв опит за проучване, винаги играе парата. Много от кандидатите са изтикани от слугите на Мамона, които искат чрез тях, ако ги вкарат в общината, да прокарват своите финансови интереси. Нормално е една коалиция като НФСБ и БЗНС, която е сложила чисти неопетнени хора в листата си за общински съветници, да не бъде подкрепена точно от такива задкулисни играчи. А знаете, че социологическите проучвания някой трябва да ги поръча. На всичкото отгоре, това, което излезе до този момент, аз съм го следил, разбира се, не е сериозно. Първо, една телевизия проведе един безумен дебат в Сливен. Дебатът се въртеше около някакво шоу, което самите кандидати не знам как са оценили, защото един трябваше да отива да купува продукти на жена си на пазара. Те представиха едва ли не, че той яде праскови. Всеки ден. Аз го попитах на сливенския битак дали случайно не му готви месо понякога. Други такива странни неща се случиха в този дебат. Агенцията, която разпространи проучването върху
върху което стъпиха поканите за участниците, 4 на брой в тая телевизия, просто беше меко казано непрофесионално. Доколкото знам и доколкото съм получил информация от странични източници, те са интервюирали 300 души в град Сливен. 300 души за над 100 000 избиратели е една нула. Една абсолютна нула. И не знам на какъв принцип са ги интервюирали, тъй като те би трябвало да обхванат едно село, да кажем, от смесен район, където някои се мислят етнически други. Едно гето, примерно, центъра на града, някой от емблематичните квартали. И защо, за какво да им давам съвети, като те не са го направили? Как да вярвам аз на тези социологически проучвания? Какво ще кажете на опонентите? Ами ще им кажа, че ние нямаме врагове. В никакъв случай, но ще им кажа, че това, което ние ще направим, независимо от нашия резултат, е, че ще работим за бъдещето на Сливен като възстановяване на мястото, което той е имал от възраждането през индустриалното развитие и по-късно. Общо взето Сливен е град, който е имал много високо място в историята на България. Място, което днес загубихме, и повечето от опонентите ми помогнаха това да се случи през последните години. Това искам да им кажа. Защо направихте коалиция с БЗНС? Ами защото БЗНС е политическата партия, която е най-близко до нас по редица виждания. Знаете, че Националният фронт за спасение на България защитава дребния и средния бизнес, даже повече дребния. Доказали сме го неведнъж. Мога да припомня тук хората, които се занимаваха с производство на ракия, казанджи и така нататък, хората, които доставят плод и мляко в училище, хората, които се занимават с горива, дребните, не големите вериги, като да не им правя реклама, някои от тях външни, в смисъл на чужди държави, които обаче държат картел в България, те в момента разчитат само на нас. А БЗНС, кой друг? Кой е по-голям патриот от партията, в чийто състав има хора, които обработват земята на земята българска? Кой дава хляба? Кой е по-голям от патриот от тях? Кой загина във войните? Кой възстанови под една форма българските войски с трудова повинност? С кого да бъдем други го? А останалите партньори от Обединени патриоти? Желая им успех, разбира се. Те са отделени от нас в този момент. Единият партньор доказва в парламента, че... Вижте, аз съм правил много грешки. Предполагам, че и нашето ръководство осъзнава сега своята грешка. Тези Обединени патриоти имаха един партньор, който, меко казано, не зная дали го внеде другия или просто ей така се преши, защото там патриотизма е свързан предимно с една външна сила на България. Там патриотизма е един много креслив. Честно казано, този партньор пречеше през цялото време. Аз поне такива информации имам от хората, които представляват нашата партия в българския парламент. И на всичкото отгоре, което влиза в полезрението на медиите, само с някакви скандали. Що се отнася до другия партньор, аз много съжалявам, че той не се присъедини към нашата коалиция, защото тогава патриотично-земеделската коалиция щеше да бъде пълна, тъй като това е една стара партия, която в началото не е била партия, тя е била едно революционно движение, една революционна организация, която е продължител на ВРО, вътрешната революционна организация на Левски, пряк продължител, организирала въстания, репресирана от комунистическата власт, с избити герои. За тази организация аз съжалявам още повече, че съм бил в нейните редове, че съм се клел тук в храм, Сливенски храм, в нейната клетва, но не в партията, в организацията. И смятам, че и до ден днешен аз пазвам тези националистически принципи на тази моя клетва. Вие бяхте кандидат за кмет и на миналите избори.
Защо пак сте кандидат? Ще ви кажа защо. Не искам да се превърна в вечния кандидат за кмет на Сливен, каквито подмятания се чуват и социалните мрежи. Това за мен беше поемането на отговорност, за да можем наистина тази коалиция с БЗНС и Националния фронт за спасение на България да има един водач, който да е познат в града. Знаете, че слогана, който е на нашите плакати, е ние се познаваме. Смея да твърда, че с доста хора се познаваме в този град и те ще припознаят нашите идеи, както са ги припознавали и други пъти. Не искаме да останем ние слабите, не искаме да се подадем на натиска на онези големите, които се опитват различни политически сили и техните листи да ги оставят без водач, само и само за да могат да класират своите кандидати с някой процент нагоре. Това е моя отговор. Следващия път обещавам, че няма да бъда, следващите избори след 4 години, няма да бъда кандидат за кмет на Сливен. Какво управление заслужава Сливен? Сливен заслужава честно управление. Това, което ние даваме със състава на нашата листа за общински съветници, хората сами могат да се запознаят. Ние сме всеки ден по улиците на града, в населените места и навсякъде тези хора са там. Те влизат в пряк контакт с гражданите. Ако те бяха като онези, които се мислят за леви и които отиват да дават пари по пенсионерските клубове, които ги водят на екскурзии, а по техните върхове е пълно с милиардери, не милионери, милиардери. И когато аз ги попитам, абе, възрастни мои родители, защото те са на възрастта на моите родители, защо гласувате за тези хора? Те ви само пръскат прах в очите с празни социални обещания, които не спазват. Защо гласувате за тях? Те са милиардери. Те не мислят за вашите пенсии даже, защото бягат от парламента, когато Обединени патриоти предлагат 300 лева. Те бягат, просто бягат от парламента, за да не се гласува това 300 лева. Защо вие гласувате за тях? Те казвате ми, може да са такива, ама са наши. Как да им отговориш на това? Какво означава? Това е промиване на мозъка, промиване на мозъка. Такива избиратели се родеят с тези в Република Македония, да ви кажа. Добре, а вие какво направихте за гражданите на общината за последните 4 години? За последните 4 години Националният фронт за спасение на България специално беше най-дейният активен участник в инициативата за намаляването на заплатата на общинските съветници. Сега аз съм кандидат за общински съветник. Ето, казвам на другите кандидати, аз съм готов да работя без заплата. Само, че няма да се получи. От една гледна точка, наистина е добре човек да получава за своята работа възнаграждение и е добре то да бъде на някакво средно ниво, което да не го корумпира. Макар, че някои са големи лъми, твърдя го, особено със всеки следващ състав на Общинския съвет, той се променя към все по така състав, който гледа предимно личното облагодетелстване. Но това се постигна. Имаше и други, разбира се. Не казвам, че сме били само ние. Ние бяхме заедно. Всичките, които протестирахме, всичките, които писахме, всичките, които подавахме петиции. Така или иначе, едно средно ниво се запази и до ден днешен не знаят да е вдигнато. Може би е добре човек да работи безплатно за своя град, но все пак отделеното време, участието за работа в комисии, да кажем, добре, хайде, нека да има някаква заплата. Това е едното. Второто е намаляването на данък сгради, което не можахме да постигнем в пълния размер, който искахме, защото към нашето искане се прилепиха едни хора, които сега подкрепят левия кандидат за кмет на Сливен. И на дясното крило, по-голямото мнозинство в Общинския съвет, му беше по-удобно данъка да бъде намален с малко. И тъй като те имаха искане той да бъде намален с малко, се прие тяхното предложение. Ако беше прието нашето, сега може би данъкът щеше да бъде наистина намален. Сега той не е намален, защото аз като сметнах личния си данък, който знаете, че се образува заедно с такса смет,
намалението, което се получи в рамките на 1,62 лв, нещо подобно. Което, така меко казано, не е никакво намаление, но все пак това е една наша победа, която отчитаме и пред нашите избиратели сега, защото иначе, когато сегашната власт дойде, тя не дойде с обещания да вдигне данъците двойно. Нали така? Да припомна на сегашния кмет. Не беше така. Вярно, има финансова стабилизация на общината, за което поздравление. Само, че не на гърба на гражданите, които не са виновни за поне два мандата гърбеж в града. Останалата част от патриотичната ни дейност дори не си струва да я изтъквам, защото, както ви казах, от Сливен до Котел ние сме усеяли Балкана, града с паметници, инициативи, кръгли маси, представяния на филми. Между другото, съвсем наскоро, сега в петък, ще бъде представен филм за Хаджи Димитър, филм, който беше инкриминиран от един настоятел на читалище, и то читалище, носещо името на Хаджи Димитър. И защо бе инкриминиран този филм? Защото той представя една друга версия, която аз все повече считам за меродавна историческа версия, за гибелта на Хаджи Димитър. Не на Бузлуджа, а просто малко по-далеч в Средна гора, в местността Кадрафил. И това си позволи един български учител, директор на училище, настоящ кандидат от една от големите политически сили. Но ние наинат в петък в хотел Национал, зала Галерия, в 18:30 ще представим този филм. Сега какво предлагате на жителите на община Сливен? Предлагаме им една много добра програма, както вече казах, една много добра листа от общински съветници, които са специалисти в различни области и са пряко отражение на състава на нашата общност. Сред нас всички са специалисти, независимо дали са хора на труда или бизнес. Има адвокат, има зъболекар, има хора, които са свързани с бизнеса, но които изкарват хляба си от сутрин до вечер, хранейки по няколко работници, без да бъдат олигархически свързани и при това натискани от държавната власт, чрез всякакви данъчни проверки, когато си позволят да вдигнат глава с обществен проблем. Има хора, които са наети, има екодоброволец, изобщо пъстра палитра. Предлагаме една програма, която смятаме, че ще направи така, че за 4 години града по някакъв начин да бъде по-подреден. Предлагаме повече ред и сигурност. Предлагаме работата в гетата да започне не така, както я правят нашите партньори, да наказват циганите, когато извършат някое престъпление, да се съборят 2-3 къщи. Ние искаме гетата да се премахнат постепенно, защото това е начина. Не можеш да нахуеш танка, макар че в Сливен има една такава легенда, че някога един военнослужащ е нахул с танка. Не може да го направим. Няма как да се случи в съвремието. Трябва да направим така, че всички тия имоти, които не са описани по някакъв начин от администрацията, защото ние сме провеждали разговори с настоящия кмет и на него това изобщо не му е приоритет. Даже би му попречило най-вероятно на комфорта. Но ние сме съгласни да си загубим нашия комфорт, за да може нашия град да има данъкоплатци. Така че даже е започнал процеса на узаконяване на някои къщи в гетата, което ще превърне циганите в платци на данъци. Това, което в момента го няма. Нали, трябва да пълним тая хазна, не само да я харчим и да я стабилизираме. А останалите, които са къщи, които са в тесни в раменете, които, както в случая в Крушаре, с една къща, която я строят в момента на пътя към гробищата, трябва да бъдат съборени. Ето така, постепенно, с най-фрапиращите случаи са барени. И не да ми каже някой, вие така ще ги оставите на улицата. Ма те и сега са на улицата. Не е човешко да живееш коптор от афганистански тип, въпреки че си в една държава, от която населяваш от 1000 години. Защото това племе идва от Индия преди 1000 години. В крайна сметка, ние им дължим и това, да ги цивилизоваме, защото те сами не можаха. Не можаха и ония соросоиди, които им наляха милиони. Милиони, които потъваха в джобовете на хора, които се възприемат от техния етнос. И
и потънаха само в техните джобове, а до обикновения цигани нищо не стигна. Но да не навлизам само в този проблем, казах за данъците, ние ще намалим някои данъци. За такса смет не мога да обещая, защото тя се оскъпи поради това, че се създаде регионално сметище и то в момента е с почти запълнен капацитет, а на всичкото отгоре буклука се извозва. Знаете, че от друга страна пък ТЕЦ Сливен има котел за горене, но това са неща, които са отделни проблеми. Така или иначе, в нашата програма обаче е записано, че ние искаме един завод за преработка на битови отпадъци, завод, който може да произвежда компост. Нашите велики общинари ходиха преди повече от 12 години, ако не и 15, да гледат един такъв в Испания, след което незнайно защо не се разбраха за комисионните ли, какво се случи, държавата ли си промени политиката, но държавата в момента не копае втора клетка на Хаджи Димитрово. Не иска да разширява сметището. Какво иска държавата, аз не знам. По-добре да направим един завод, който да преработва отпадъците. В програмата сме заложили редица социални дейности за подобрение живота на не само на гражданите, но и хората на населените места. За населените места някога искахме да отделим известна част от тях в отделна община, защото в момента нито едно населено място не е финансирано. То по никакъв начин, напротив, отделните кметства имат финансиране, колкото да си разпечатат някой документ, да копират някой документ на гражданин, да поуправят канцеларията и такива дреболии. Тук нашите партньори от БЗНС също имат виждане, отделен заместник кмет, който се занимава с населените места и който да предвижва конкретни програми, които в този момент община Сливен, като една според закона градска община, населените места не могат отделно да кандидатстват, но общината може. Така че този заместник кмет би могъл да бъде много ключов фактор за кандидатстване, за да минават европейски средства и през населените места. Отделно друго финансиране предлагат нашите партньори. Защо на всеки покрив на читалище, кметство и така нататък да не бъдат монтирани пак по програма фотоволтаици, които могат да произвеждат електрическа енергия, но тая електрическа енергия да не потъва в голямата пас на голямата община Сливен с над 45 населени места, а да отива за отделните кметства. По социалната политика съвсем категорично мога да кажа, че ако ние получим мнозинство в Общинския съвет, община Сливен ще бъде с безплатни детски градини към края на мандата, поетапно. След като Славчо Атанасов в един период можеше да го направи в Пловдив, желая му късмет и най-вече неговите опоненти да не бъдат толкова криминални в печеленето на изборите, за да спечели отново. След като той можеше да постигне това в Пловдив, защо не може да Сливен? С крайна сметка, това е областен град, който може да си позволи това. Освен това, ние предлагаме и по-достъпна среда за инвалидите, специален в щата на община Сливен човек, който да се занимава с техните клубове, защото е ясно, че не всичко може да дойде по средства и програми, след като администрацията не е структурирана и насочена така към обикновените хора. Някои медии задават въпроса колко струва кампанията ви? Ами, да ви кажа, до този момент и аз не мога да изчисля, защото всеки кандидат харчи от джоба си. И освен това, тези пари, които по закон се отчитат, съвсем конкретно сме ги отчели и фактурирали. Към този момент сме издали агитационни материали, които по закон трябва да се отчитат и да се преглеждат от Сметната палата на стойност около 1500 лева. И отделно откриването на нашата кампания, на която бяха лидерите на НФСБ и на БЗНС, Валери Симеонов и Николай Ненчев, там имахме някакъв разход от порядъка на 500 лева, ако не ме лъжи паметта, защото такива са изискванията по закон, по време на предизборна кампания, за отразяване в медиите, това се заплаща. И това са собствени средства. Те не са от субсидията, която бащицата, който управлява България, оряза, за да угоди на един шоумен с амбиции в политиката, за да може, видите ли, политическите партии да бъдат урязани от тези средства, които идват от субсидията. Само че искам да кажа на българския избирател,
че това е една голяма лъжа, тъй като в момента се получава така, че субсидията от отрязана на 1 лев само за последното 3 месечие на 2019 година. Защото това се направи с закона за държавния бюджет. Те казаха, намаляваме субсидията, ама не я намаляват. Намаляват е само в последното 3 месечие, в което се провеждат местните избори. Те искат да ги спечелят служебно. Закона за политическите партии не е променен и в него е записано 12 лева на глас. Този закон не е променен и мога да ви кажа, че много се съмнявам, че когато тръгне да се променя закона за политическите партии и когато се приема новия годишен бюджет на държавата, тази субсидия ще остане 1 лев. Какво няма да направите до края на кампанията? До края на кампанията няма да напсувам някого. Нервите ми ще издържат до края. Няма да водя плакат на война, каквато водят всичките наши опоненти в нарушение на закона. Няма отново да напиша жалба на полицията, това към нашите приятели, които осигуряват обществения ред на града, че някой ни е откраднал плакатите и ги е залепил. Кого ще подкрепите за кмет на Сливен на втори тур? На кандидат за кмет този въпрос да се задава е малко така интересно, разбира се. Ние имаме амбицията с помощта на Българския земеделски народен съюз ние да се явим на втори тур. Но ако избирателя реши нещо друго, имаме коалиционен съвет, имаме структури на отделните политически партии, които ще обсъдят дали ние ще даваме, дали ще даваме подкрепа на втори тур изобщо. На кого ще я дадем и по какви причини. В този момент да ме питате това, просто няма как да ви отговоря. Мога само да ви кажа, че няма да подкрепим няколко кандидати, ако те се класират за вторият. А сега следва, както ви обещахме, интервюто с Пламена Еремиева, кандидат за общински съветник в община Сливен, издигната от коалицията НФСБ и БЗНС. Пламена Еремиева има 3 деца, млада, интелигентна жена и интересна професия, автомобилен инструктор. Да видим интервюто. Госпожо Еремиева, каква е ролята на семейството в съвременното общество и какво е за вас семейството? Семейството е една от най-важните институции в обществото и неговата роля не може да бъде изместена от никоя друга институция. Семейството е основата на възпитанието не само на детската личност, но и на хората като големи и зрели възрастни личности. Възпитанието е основата на образованието и на успехите на личността. А за вас какво е семейство? Аз самата съм майка на 3 деца и семейството е нещото, което дава ясен оглед и огледалото на взаимоотношенията между съпрузи, родители и деца. Основата на бъдещето и на бъдещото развитие на децата. Как една дама се справя с работата на инструктор? Аз като инструктор се възприемам по-скоро като възпитател и възпитавам в младите хора търпението и уважението не само към другите водачи на пътя, но и на всички участници в движението. Защото имаме ли търпимост, това ще намали войната по пътищата. Какво ви накара да се кандидатирате за общински съветник? Това, че работя с млади хора, ми дава ясен поглед на всичко, което ги притеснява. И това, че постоянно срещам хора, всеки срещнат курсист втори, казва, че ще замине да учи в чужбина или да работи в някой по-голям град. От само себе си става ясно, че Сливен не е привлекателен за тях като място, където могат да се развиват и да работят. Това е нещото, което ме накара да остана в града и да работя в посока едно по-добро бъдеще на младите хора. Освен това, програмата, която е създадена от местната коалиция НФСБ, БЗНС, хваща в широк аспект проблемите на
младеща, работя по тях активно и това е нещото, което ме мотивира да кандидатствам за общински съветник. А какво ще предложите на гражданите на община Сливен? Това, което мога да предложа на гражданите е първо премахването на синята зона в часовете, в които родителите издават децата си и ги приемат от детските градини. Освен това, недопустимо е синята зона да обхваща и районите покрай болницата, където хората се нуждаят от спешна медицинска помощ и едва ли е приоритет номер едно да заплатят талонче за синята зона. Синята зона, като професионалист, мога да кажа, че дори не е изработена правилно, тъй като по закон за движение на пътищата 5 метра преди и след пешеходна пътека е недопустимо спирането, затруднява се виждането на това, дали минават пешеходци или не. Тя е в разрив абсолютен с този закон. Затова смятам да работя по посока премахването. Вашето обращение към младите хора? Обращението ми е на първо място да бъдат активни, да гласуват в изборите за това, защото те са бъдещето на България. Нека да не остават безразлични и да поемат нещата в свои ръце, защото те са нашето лице, те са бъдещето на България. А сега за жителите на община Ямбол. Знаете ли всъщност коя е причината да не бъдат рязко увеличени местните данъци, по-конкретно такса смет в община Ямбол? Кой успя да се пребори, за да не стане това, въпреки че имаше такова предложение на кмета и решение на Общинския съвет, взето почти единодушно? Ами, този човек, всъщност, който ви спаси от доста по-високи местни данъци и такси, се нарича Иван Карцъков. Знаете го, познате в Ямбол достатъчно, той е бивш заместник кмет и сега ви го представям в качеството му на кандидат за кмет и водач на листата на Националния фронт за спасение на България в Ямбол. Господин Карцъков, как оценявате политиката по отношение на местните данъци и такси на досегашното управление и във вашата управленска програма, съответно каква е политиката? Това, което ние сме заложили в нашето виждане за местните данъци и такси е намаляването до един разумен размер, който да съответства на доходите на гражданите. Преди 3 години бившото ръководство на общината, което се надявам да бъде сменено, поиска да увеличи такса смет и то за сметка на гражданите без никакви видими причини. Аз заведах дело срещу това тяхно решение и делото го спечелих в съда и ги принудих да си отменят решението на Общинския съвет за увеличението на тази такса смет. И 3 години след това, вие виждате и всички гости, които идват в нашия град, че града с тези средства, които се събират, е достатъчно и добре почистен. Така че ние ще работим за това тя да бъде в разумни размери. Искате да кажете, че гражданите на Ямбол плащат по-ниски данъци, т.е. общия данък е по-нисък заради това, че вие сте осъдили общината за намаляването на такси? Той е по-нисък, по-скоро аз не разреших той да бъде увеличен и за бизнеса, и за гражданите. Както в Сливен, така и в Ямбол и в много други градове, там където управлява ГЕРБ, се въвеждат сини зони и се разрастват главоломно. Как е в Ямбол и какво мислите вие да направите? В Ямбол нещата са доста по-ужасни, отколкото в други градове. В Ямбол синята зона се разрасна на два пъти и в момента е в голямо неудобство за жителите, които са в централна градска част. Когато ние замислехме, аз тогава бях част от управленския екип на общината, решението беше да бъде стеснена до административните и обществени сгради, така че гражданите, които имат нужда от това, да дойдат, да се свършат работата и да се отидат. Това вече разширяване, което беше в последствие, е за сметка на живущите за набиране на някакви средства, с които щяха да се правят някакви паркинги, нещо, което до момента не се е случило. Имам идея, когато заработим в Общинския съвет и в управлението на общината, таксата за синята зона да започва след 30-та минута,
до тогава да бъде безплатна и след 300 минута да бъде сериозно платена. Така че всеки, който е дошъл да спи кафето, да знае, че няма да му се случи, а този, който е дошъл да се свърши работа, да се я свърши и да освободи място на други, които също искат да бъдат обслужени. Господин Карцаков, аз като журналист така съм се очудил от порядките в община Ямбол, защото в община Сливен, да речем, винаги мога да вляза с камера и да поискам някаква информация. Естествено, всеки има право да откаже, обаче тук не мога да вляза и дори на заседанието на Общинския съвет оператора трябва да излезе веднага след почването на заседанието. Защо е така непрозрачна общината и вие какво ще предложите? Ами според мен е страх лози пази. Какво толкова правят, защо трябва да са на тъмно, от кой се крият, са към някоя дума, която са казали накриво да не бъде чута. Какви са те? Да не са тайна масонска организация, че Народното събрание на Република България не е такова. Там всеки един може да заснема, да бъде излъчено на живо по телевизията. Никой не въвежда такива порядки. Да няма камери. Как така да няма камери? От кой се крият? Кмета няма примен ден от 12 години. Последните 2-3 месеца са решета. Той иска да се срещне с гражданите, те не го искат. Те го отхвърлят. Вече малко е на сила. Така че това, което е било досега, ще бъде променено. Гражданите трябва да бъдат чути. Предложенията на гражданите, които стигнат до обсъждане като точка от дневния ред на сесия на заседание на Общински съвет, е редно и ние ще съдействаме за това, те да могат да се изкажат от трибуната на Общинския съвет и да мотивират тяхното искане, така че общинските съветници, тези, които не са членове на комисиите, през които е гледано дареното предложение, да бъдат информирани и да могат да взимат правилни решения. В управленската ви програма какво е предвидено за училища, детски градини, детски ясли? На първо време това, което искаме да направим е таксите в детските градини, детските ясли да бъдат отменени. Нашата държава остана без деца. Детските всички знаят на какъв минимален размер са и те не може да се кажеш в никакъв случай, че са някаква помощ за родителите. Така че ние като община ще направим възможно стимулирането, макар и в неголеми размери, тези деца, които посещават детските ясли и градини, да бъдат освободени от такси. Ще направим разчети каква е тази финансова тежест и ще работим за това да се случи. Какво е състоянието на автобусния транспорт в Ямбол? Оплакванията на гражданите са много и разнопосочни. Едните са за междуселските автобуси, другите са за градските автобуси. За това, че не се изпълняват първи и последни курсове, че закъсняват автобусите, понякога не са добре отоплени. Отскоро те са сменени. Нямам наблюдение, може би, защото все още нямаме сигнали в това отношение. Но за всяко това нещо, за което говоря, ние ще направим така, че автомобилният транспорт, т.е. автобусният транспорт да бъде в полза на гражданите. А колкото до тези автобуси, които обслужват околните населени места от другата община, кмета направи едно много неразумно предложение, което беше отстоявано от представителя в областта и в последствие стана за смях на всички, като се отрече от това си негово мнение и автобусите наново спират по всички спирки, по които преди това спираха на градския транспорт, за да може всеки, който пристига от която и да е точка на другата община, да може да слезе на удобна за него спирка, а не да отива до централна гара и после да търси автобуси с багаж и така нататък да се придвижва до място, покрай което е минал. А има ли какво да се направи по отношение на подобряване безопасността на движението? Безопасността на движението може да бъде подобрена по много и различни начини. Едно от нещата е заради многото катастрофи, които се случват, да се въведят и изградат системи за видеонаблюдение и камери за скорост, включително и по кръстовищата и камери за преминаване на червен светофар. Когато това нещо заработи, аз съм убеден, че до 2-3 месеца ще премахнем всички легнали полицаи, просто защото няма нужда от тях и няма да се чупим колите, а всички ще бъдат вече дисциплинирани, получавайки по някоя друга глоба тези, които не са дисциплинирани, за да може и да не се чупим колите. В програмата ми има ли мерки за подобряване на инфраструктурата на града? Подобряването е другия акцент от нашето виждане, изграждане на множество кръгови движения на най-възловите кръстовища и на всички кръстовища, които са
с околовръстния път на изходящите артерии към другите населени места. Просто това е задължително да стане. Първото, преминавайки през тези кръстовища, скоростта ще бъде намалена, а второто е, че когато няма автомобили, просто пристигаш, намаляваш и заминаваш. В цял свят тези кръстовища са доказани, че са много по-ефективни от светофарните уредби и това надявам се да се случи много скоро. Така говорим за движение, автобуси. Какво е положението с таксита? Знам, че общината в известен смисъл се явява и регулатори там. Съвсем скоро очаквам среща с представителите на тези граждани от нас, които се занимават с таксиметрова дейност. Имаше оплакване от тях за размера на патентния данък, който е несъотносимо голям в сравнение с други градове, които са по-големи от Ямбол. Когато условията да имаш доходи го позволява, може да се плаща един приличен патентен данък. Но когато условията не са такива добри и да плащаш такъв голям размер, какъвто е в момента, мисля, че е ненормално. И заради това ще внесем съвсем скоро предложение в Общинския съвет този патентен данък за следващата година още да бъде намален. Ямбол е спортен град, такива са моите впечатления. Какво трябва да се продължи в тая насока, така щото и масовия спорт да се развива? Ямбол е спортен и не само спортен град, но в старо време ние имаме големи достижения на нашите спортисти в почти всички индивидуални спортове, включително в някои от колективните спортове. Това, което трябва да се направи, то е отново насочено според нас към децата. Трябва да се развие детско-юношеския спорт. В момента една голяма част от децата на Ямбол, не само на Ямбол, на България са с наднормено тегло. Причината за това са таблети, компютри и всякакъв друг начин, други дейности, които водят до застоял начин на живот. Ние не можем да стоим безучастни към това и трябва да направим детско-юношеския спорт привлекателен и по този начин децата ще се чувстват добре. Когато се съчетават и умствения, и физическия труд, и двете дават по-добри резултати. Представете на кратко листата на Националния фронт за спасение на България в Ямбол. Какъв е профила на кандидатите? Нашата листа е ограничена до 10 човека, които са абсолютни професионалисти, всеки един в неговата си сфера. Втория, който е в листата, Стефан Хубенов, е представител на бизнеса. Господин Валкан Валканов е инженер, освен това е и инструктор на водачи за автомобили. Маргарита Молова, тези, които са от по-младото поколение. Това е един от най-заслужените спортисти на Ямбол, който е световен и европейския шампион на смесени двойки по акробатика и е почетен гражданин на Ямбол, когато тази титла не беше така девалвирала. Инженер Александър Цонев. Той е офицер от запаса. С този господин сме работили в общината. Заради това причината беше да го поканим в нашата листа, поради това, че много добре сме работили с него и е човек и на честа. Таня Дойчева е също представител на бизнеса. Тя е ресторантьор-предприемач. Имаме един много интересен участник в нашата листа. Стойка Димитрова, която е била заместник-директор на училище в Лондон. Поне аз не знам нито един друг човек, който да е бил такъв някъде, където и да е в тази обединена Европа, в която ние се стремим да бъдем равнопоставени членове на тази общност. Невена Василева е здравен работник. Димитър Парапанов е икономист. И той в по-старо време е бил също републикански шампион по силов трибой трикратно. И последният ни участник е Желю Стефанов. За нашата генерация от хората. Той е една от старите емблеми на града. Бил е вице-олимпийски шампион и многократен републикански шампион по бокс. С всички тези хора се надявам тези неща, за които преди малко говорих, да успеем да ги постигнем. И накрая, кажете си честно пред гражданите на Ямбол, възнамерявате ли и вие да чествате 10 години от възкачването, да не казваме на трона, но като кмет? Аз се надявам да направим така, че след като България чества 1300 години, в момент в който Ямбол чества 1700 години,
да достигнем до 1800 и до 1900 години. И мисля, че това е много важно градът да продължава да съществува, отколкото някой да се чеше егото с обществени средства. Тук абсолютно искам да наблегна, че този банкет на кмета, за който вие говорите в момента, беше платен с наши обществени средства. Това в никакъв случай няма да допусна да се случва с който и да е друг. А сега ще видите интервю с световната европейска шампионка по спортна акробатика, почетен гражданин на Ямбол, учител Маргарита Моллова се казва. В Ямбол, разбира се, всички я познавате. Тя е четвърта в листата на Националния фронт за спасение на България за Ямбол. Обърнете обаче внимание на фона на интервюто, т.е. фона, на който е заснета госпожа Моллова. Той достатъчно много, тази улющена стена, достатъчно много ще ви покаже каква е всъщност степента на грижа от страна на досегашните общински власти за детския спорт, спорта в училищата и така нататък. Гледайте интервюто. В кратката визитка, която ми представиха колегите от Ямбол, изтъкнаха вашите големи спортни успехи. Какво е за вас спорта? Спортът е много важен, основно за младеща, защото дисциплинира най-вече, което е много необходимо в училищата, в живота и дава стимул на децата да продължат и да се борят за успехи във всяка една област, която искат да постигнат. Нивото на спорта в Ямбол? Нивото на спорта е нивото като на всички останали неща. Не е много добро. Поначало няма и много трудно се работи с малки, подрастващи, по проста причина, че е сменена системата. Примерно почти всички начални училища учат сутрин. Така че сутрин никой не може да тренира. Следове децата са на занимаване до 4 часа, значи трябва да тренира до 6 часа. Коя майка ще се заведе детето в 6 часа вечерта и до 8 часа то да тренира? Преди беше дворазово, сутрин едните, които учат следобед, и втора смяна, които са следобед. Тренираха, така че имаха възможност за по-големи опции да си заведат децата, да ги върнат. Така че това може би един проблем. А какво бихте предложили като промяна и може би като подкрепа на масовия спорт? Както на времето така беше, се правиха малки подготвителни групи, така, значи детско-юношеския спорт, който най-вече да се настоява и все пак, може би, общината, областта, поначало държавата е длъжна да влага някакви средства малко повече там. Големите отбори, примерно футболни отбори, все пак те имат някакви капацитети, някакви спонсори и спонсорира държавата големите национални отбори олимпийски, но за младеща предполагам, че не е така голямо перото. А часовете в училище по физкултура, говоря, достатъчни ли са? Да, часовете са достатъчни по физкултура в училище. Важното е децата да се занимават. Те всъщност имат, примерно в нашето училище, голяма възможност да излязат и да дойдат събота, неделя, по всяко време в самото училище отвън на площадките и да играят и самостоятелно, стига да са научени. И накрая вашето обръщение към Ямболи? Ямболи сами трябва да се борят за нещата, които желаят да постигнат. Не трябва да чакат някой да им свърши работата. Значи не може да се оправят градинките пред техния блок, когато сами могат да си ги подредат. Или, както същата работа, всеки един вход е една малка държава. Всеки трябва да спомогне за подобряването на качеството на живота в град Ямбол. И в края на предаването ще ви предложим две кратки интервюта с Христо Василев, който е кандидат за кмет и водач на листата за общински съветници на коалицията между Националния фронт за спасение на България и БЗНС за община Тунджа. И след него с втория в листата Мариан Дучев, пак на същата коалиция. Вижте интервютата. Казвам се Христо Слава Василев, жител съм на село Калчо, област Ямбол. Основно се занимавам с земеделие от почти 20 години. И това не е основния бизнес. Трудно ли е земеделието в България? На моменти е много трудно, на моменти може да кажем, че е добре. Но всяка година се за нея конкретно. Всяка година
не мяза на предходната. В смисъл на дъждове, на градушки, природни бедствия и в друго отношение на пазар, на цени. Това са основните неща. А за застрахователите предварителния разговор стана ясно, че не обещетяват, когато има градушка достатъчно, така ли? Ми, да я кажа честно, до сега не съм получил техните услуги. Само веднъж ме той приеш преди доста години и просто не съм стигал до тях. На този етап за момента. Кажете ни, какво трябва да се промени вие като кандидат? Какво лично бихте променили в управлението и развитието на община Тунджа? Ами, понеже аз съм в този бранш, да се обърнем малко повече внимание на земеделието, на земеделците и особено към младите хора. Да направим така, че да ги върнем в нашата България и да се занимават тук с нас, с земеделие, а не да ходят по другите, държави, да берат тяхните реколти. И по-добре от България по-хубаво няма. Господин Дучев, младите хора и община Тунджа, какво трябва да се направи като кандидат за общински съветник, като човек, който отдавна живее и работи тук? Преди всичко трябва да стимулират младите хора да гласуват в тази община, защото показва се пълно безхаберие от към страна на младите хора. Никой не е заинтересован към тази гледна точка за гласуването. Казва, нищо не се променя и това е. За мен е промяна, за да се случи. Младите хора трябва да се вържат, трябва да работят. Трябва да се научат на труд първо. А не на помощи. Първо да го кажем. Второ, на някой да му го даде. Или ден за ден. Няма да стане с ден за ден да се живее. За да стане това нещо, трябва да се осигурят минимален брой работни места за тези млади хора, които са останали в тази община Тунджа. А занимават ли се с земеделие? Рядко, но да. Занимават се. Било то, нали, и с животновътство, било то и с язовири, било то и с земеделие, нали, по-малки количества, по-малки декари, но опитват се. И до някъде се справят. Като тази патриотично-земеделска коалиция, която предлагате вие тук в община Тунджа, как я виждате, как се създаде, добра ли е тя за жителите? Патриотично-земеделската коалиция е изключително добра. Изключително добра, защото едното без другото няма как. За да си земеделец, трябва да милееш за нищо. Не милееш ли за нищо, няма как да стане това нещо. Каквото и да било то. С каквото и да се захваниш. Не става отгоре. Какво състояние са селата тук? В селата са с предимно застаряващо население. Може да се каже, че отчаяващо. Меко казано. Много малко хора се прибират по селата. Всеки са изтеглили по градовете. И към този момент, към настоящата ситуация, мисля, че е напълно нормално. Няма работа за тези хора. Предимно от пенсионери са съставени селата в община Тунджа. 95%. В Маломир аз изпомням, че имаше така големи проблеми с договори с арендатори. Стои ли още проблема и какво трябва да знаят хората, за да защитават своите права? Към този момент направо не мога да ви отговоря. Но от местното население, какво се чува, казва, че всичко, че се е нормализирало. Няма ги вече тези, да кажем, многогодишни договори. И по-точно те нечки има ги в големите кооперации. Кооперации, които арендоват 50-60, от 30 до 60 хиляди декара земя. При по-малките, при по-младите, които се опитват да работят земя, при тях ги няма това нещо.
Добре, като кандидат за общински съветник, вашето послание към жителите на общината? Гласувайте, хора. Гласувайте. Това беше за тази вечер, уважаеми зрители. Показахме ви интервюто с Доброслав Иванов, кандидат за кмет и водач на листата на НФСБ и БЗНС в Сливен. Пламена Еремиева, кандидат за общински съветник, също от Сливен от същата листа. Иван Карцъков, кандидата за кмет и водач на листата на НФСБ, на НФСБ в Ямбол. Маргарита Молова, четвърта в листата на НФСБ в Ямбол, както и Христо Василев и Мариан Дучев, първи и втори в листата на коалиция НФСБ и БЗНС за община Тунджа. Господин Василев е и кандидат за кмет. И отново ще приключа предаването с думите, с които обикновено се обръщам към вас. Гласувайте. Наистина, гласувайте. Важно е, защото вие на 27-ми в неделя ще имате правото, но и гражданския дълг да изберете тези хора, които могат да направят вашия живот по-добър, а могат да го направят и по-лош. Купуването и продаването на гласове – престъпление.